Знаеш ли коя е най-скритата причина за наднорменото тегло? Ако постоянно търсиш утеха в храната, проблемът може би е много по-дълбок от потиснатите емоции на страх, гняв, сексуалност, любов и ниска себеоценка. Една от най-скритите причини да не можеш да отслабнеш е липсата на смисъл в живота. Защото обществото в този матричен и материален свят ти предлага основно това. Да работиш за мечтите на някой друг е най-сигурният път към нещастието. Когато не чуваш гласът на душата си и не знаеш защо си тук, умът ти търси заместител. И най-близкото е храната, а последствията остават за тялото. В моята работа с матрицата на съдбата виждам постоянно хора, които носят таланти, дарби и мисия, но не ги живеят. Резултатът – излишни килограми, депресия и апатия. Когато откриеш своето призвание и започнеш да го живееш, нуждата от хранителна утеха просто изчезва. Ако искаш да открия твоята лична причина и да ти покажа как да я промениш, пиши ми матрица на лични и ще ти споделя за твоето персонално решение. Благодаря ти.